Айде, снимаме. Скаляр се. Айде бе, батко! Не, тя ще кажа кой пак е всичко. Айде, удай топката, бе! Циганин! Къде е топката? Бе! Няма да те е базятата. Айде бе, батка! Не ме цели с топката, бе! Ей! Да те еба! Сто говориш само простоти. Не съм ти се рал простоти. Айде бе, батко, удрай топката. Така ли? Не срещу мен. Ай, това е хубав удар. Ай! Удрай топката, бой! Абе, що не удраш топката, бе? Какво? По-силно! Той жена ми може да ми го направи. Ти трябваше да даде, да. Той мога да направи баба. Среща, бе. Баба ми може да удари толкова силен, баби по-силен удар от твоя. Айди. Среща, Мари. Къде? Снимай го как фърчи. Айди бе! Ой! Удрай топката, кога гледаш как пуйче око. Ти като тя гледаш, тя няма да тръгне да те гони. Няма да скочи сама. Няма да лътели с топката. Дай. Айде удай топката, ба. Ай! Топката няма да чака. Удай по-силно. Бабе мога го направи. Всичка сила. Давай най-силният ти удар, колкото можеш. Насъкай зад колата. Удрай. Това е хубаво нещо. Айде, ко ходиш, никой няма да те чака. В футбол никой няма да чака да ходиш бавно до топката. До сега вече да ти изчупили от главата. Айде, удай насам. Хайде, ба. Не стана хубаво. Айде, бе, батка. Кобе? Не мога да фанеш една топка. Айде, удрай всичка сила, бе. Нали си българин или германец? Това така искам. Да удраш силно като мъж, не като мама. Да, като тебе. Я се ритни един път. Не мога, аз гледам видеото. Ти го гледаш ли? Не го гледам, да снимам го. Да, ще го снимам. Айде, бе! Женчо! Аз съм най-добрият снимач на видео. Не ме цели с топката.